Здравейте, приятели! Още един ден в гаража и още един проект. Имаме тази красива i60 218 коня, която е мотора М57. Ще сменяме турбинката, защото малко си омазнила и има луфчета. Ще сложим едно хубаво Turbo Systems. Ще сложим интеркулър, реплика Вагнер, разбира се, както винаги. И много чудващо, много чиста за М57. Махнахме, вече демонтирахме повечето неща. Дори в момента си слагаме рейс пайпчето. Тони, кажи здрасти, моето момче. Както видите, свалихме повечето неща, купихме му и спортен филтър и чакаме сега да дойдат новите ни части, да ги монтираме. Първият път, когато колата дойде при нас, тя беше със софтуер от един друг колега. Просто клиента не беше доволен от дадения софтуер и качихме на Stage 2 софтуер. Премахнахме му катализаторчето, изпразнахме го, за да може да диша турбинката. Тя извади много хубави коне, 300 коне изкара на нашото дино. Имаме и графика на автомобила, който ще го видите точно сега. Но разбира се, с новото коне идват и малко повече проблеми. И нашия приятел, тъй като не е с чуганения изпускателен колектор, а е с алуминиевата, оригинална. И колата е спокоя изпускателния колектор, само да ви покажа как го е направил. Сега, за да мога да ви покажа за какво става въпрос, трябваше да махна и капака, да го видите и влизаме точно тук. Чакайте, къде беше, да мога да си го намеря. Опаланка, спукали сме изпускателя. Нашия клиент ни обясни как е станало. Един ден се срещане по пътя с една естройка и нашия е решил, че няма да се даде, разбира се, направене при хартката. И се състезава с естройката, спукал изпускателния колектор, но знаете ли какво е най-важно? Че е минала естройката. И аз съм много учуден, между другото, как е минала естройка с тройка дизел, но е успял. Това е важното. Още нещо да допълня. Ето това е верига на 380 000 на М57. Ето това е. Това е хубав двигател. Новите на BMW, които късат вериги на 180 000 км. Със сигурност. Вече свалихме и турбината на автомобила и да ви я покажа. Виждате, свалихме я. Не можах да ви снимам процеса как е сваляме, тъй като имаше много клиенти, влизащи и излизащи от гаража. Приготвили сме така и дюзите за пращане на един наш добър приятел в Мадан за проверка как работят, що се клоса, ако трябват рециклаж и да се рециклират. Продължаваме напред с нещата. Сега ще махнем и интеркулъра и вече е готова до идване на всички части. След като им дойдат новите части, инсталираме ги, пишеме я и я правиме космос. И здравейте отново. Сега днеска бая топло и съм с работните. Пристигна ни Turbo Systems, вече дори го сложихме и ще ви покажем сега как седи новата и турбинка. Вече сме си я дозирали, хванали сме я за генерацийката и отдолу сме и хванали обратната и всичко отдолу е готово за турбината и само трябва да я оставим сега да я сложим изпускателния колектор, капак клапани, смукателния колектор и другите части би стои за чардж пайпа и за буст пайпа. Тези вече ще ги сложим след когато му дойдат и интеркулърчета. Чихме вече и новия ни интеркулър. Да ви премахнахме и предната броня, за да може всичко да го направим тип-топ. Сега да ви покажа и новия интеркулър как изглежда. Наша марка, реплика на Вагнер. Става момент. Голяма работа си.
Видяхте и я чувате, вече я запалихме, всичко и събрахме. Както видяхте, предавахме автомобила на нашия клиент. Сега имаме празници, тъй като сме мюсюлмани. По Байрама да се го кара, и да мине тестовия период автомобила. Има тестов период от 500 км, който той трябва да мине, след което трябва да направим още една инспекция, всичко дали е наред, дали изпуска от някъде, дали има течове, дали няма, всичко дали е стегнато както трябва. Ако има някои гайки, които са се отпуснали, да ги стегнем пак и след това вече ще направим ремапа и динографиката на автомобила. Затова, до тогава, чао! Малко след Байрама забравихме да снимаме видеа. Днес я настроихме и вече я предавахме на момчето. И е доволен с новите си 380 коня. Много приятно. За стокови дюзи, според мен е перфектно, няма нужда да я ръчкаме повече. И оставихме на тези коне. Вече когато реши да си сменя и дюзите, да си сложи 272-ки, тогава вече може да я направим нещо по-добро. 420 без М50 дизел датчици ще стане. Ако иска и датчиците, вече говорим 450 коня с тая турбина рахат.